Здравейте! Ще направим една тренировка за гърди, коледна, в домашни условия, само със собствено тегло. За всички, които не ходят на фитнес и на лостове, намерете време вкъщи. За 10-15 минути е по-добре, отколкото нищо. Сега ще ви покажа. Стартираме с стандартни лицеви. 4 по 20. Пускате додолу гърдите до земята, горе ги стягате, без половинки. Почиваме между 10 и 15 секунди, може и повече за по-начинаещи. Ако не можете 20 лицеви опори, колкото можете в началото и постепенно вдигате. Втория вид са диамантените. Те са доста по-трудни, затова и 4 по 10 ще е окей. Пускате отново гърдите до ръцете додолу, горе ги стягате. Между всеки един вид лицеви опори ще почиваме между 10 и 15 секунди. След това продължаваме с едната ръка напред, другата назад. Лицева опора на страни, сменяме ръцете, лицева опора на другата страна. И така 4 по 10. Старайте се всеки вид да е до земята. Горе стягате гърдите и тогава променяте или минавате към следващото повторение. Много е важно всяко едно повторение да се прави качествено, дори да не стигнете тази бройка, която ви казвам. Всеки може да си я променя спрямо нивото, на което се намира. Но качеството е най-важно. Без половинки и да гоните някакви цифри, или сте чули мен или някой друг да ви казва 4 серии по 10 повторения. Най-важното е качеството. След което широк хват, 4 по 20, пускам додолу горе стягам, пускам додолу горе стягам. Накрая ще завършим с стандартна лицева опора. Пускате 10 секунди надолу, максимално бавно. И когато стигнете долу до земята, задържаме 1, 2, 3 и почваме обратно бутане нагоре, пак ако може, 10 секунди. И така повтаряме поне 5 пъти. В най-добрия вариант 10. Успех на всички, изпробвайте, пишете в коментарите какво мислите. Абонирайте се за канала за още такива тренировки, съвети и видеа и ще се видим в следващото.